Днес с Пламен Вукадинов ще търсим съкровища в Черно море. Точно така чухте, в България има адски много места, на които има съкровища. Малко по-късно Пламен ще ни разкаже на какво се е натъквал. Според тебе някой намирал ли е злато в Черно море? Какво ще търсим на това място? А точно тук ще търсим съкровища и едни метални гюлета. А те какви с тия гюлета? Уръдия? Да, от това са метални гюлета от уръдие. Предполага се, че тук е имало корабокрушение, всъщност няма друг вариант. Да. Другия вариант, който е почти невъзможен, е някакъв кораб да го е бутнал при боя в брега и той да изхвърлил гюлетата, които примерно са играли ролята на баласт. Да. Обаче това е много малко вероятно. Значи... Тоест нищо не се знае за тези гюлета? Нищо не се знае, но за мен това е корабокрушение на дървен кораб. Тук цялото дъно усено в гюлет. Няма да казваме къде, защото да ги гепат това... и ще ги върнат на вторични. Да, а това дори никой не го знае дори от държавата къде се намират и за какво става въпрос. Няма парчета история, които са... Със сигурност го знаят много малко хора, обаче историци, няма да казвам имена, но аз работя с историци, те не го знаят на място. Да, те не го знаят. А какво, носил ли си го при историци, за да ти кажат какво е... Не, споменава съм за мястото. Да, и... Споменава се за място, няма информация. Няма никаква информация, няма. Какъв е този кораб. Само се предполага, че е 15-16 век, само това. 15-16 век, да. Е това гюле. Това се значи предполага. Ще намерим нещо, което е на 5-600 години. Да, нещо такова. Супер, добре, но това е една поредица, която те първа ще гледате и ще ходим на още по-интересни места. А след като излезеш и намериш гюлето, в което съм убеден в тебе, ще ни разкажеш други истории, да, за други места. Добре. Добре, айде да влизаме. Айде. Щом има гюлета, значи има и потънали кораби. Ти срещал ли си такива? Срещал съм много. Така ще се надявам да ги снимаме заедно с теб и това да се покаже на мераклиите да ловят риба. Този път обаче искаш... Има. Този път обаче искаш и мене да ме вкараш под водата, когато са корабите. Еми искам, ти не искаш ли? Трябва да влезаме заедно, разбира се. Искам. А за други ентусиасти, които искат да го направят това нещо, правиш ли такива трипове, защото да. Мене? Много хора са ме питали дали правиш такива курсове по гмуркане с бутилка и въобще такива интересни приключенски значи, места. Правя гмуркане еднократно, правя курсове, дам тапията от немска фирма. Тоест така, че... има как да се свържат с тебе? Да... Има как да се свържат с мен. Може да правим разходки до потънали кораби, до пещери, една от които е Тюреновата, която е на север и е дълга 107 метра. Така че има какво да се покаже много. Ще ни разкажеш малко по-късно, а на още по-любопитните ще прочитат книгите, сега да намерим гюлетата. Да, това е гаранцията, нали? Гаранция това, това не е за влизане по принцип, за гмуркане. Той за риболов не става, остави ти за гмуркане. Еми, това за мен не е проблем, но има вълна, да. Тя на мен няма да ми пречи със сигурност, само се надявам да има някаква видимост и да снимаме едно-две гюлети или да кажем 50. Или да успееш да изкараш едно. Ами аз ще се опитам, ако всичко е хванато за дъното, ще се опитам да отчупа едно и всички случаи ще се опитам да изкараме гюле. Добре, окей, давай да действам. Айде. И това е положението. За късмет даже успях да извадя две залепени едно до гюлета. След това разбира се, си ги върна, защото няма друг вариант. И мястото се остана в тайна. Това е положението. Даде ми сигнал, че окей, мисля, че успя да намери гюлетата. Да отидем да видим.
Направиха много яки кадри. Успя ли да ги видиш? Обаче камерата заби. Само ще ти помоля да отвориш капака, а да не влиза вода, какво е забърши. Да. Вкарай батерията ти я вкарай, защото има много яки неща. Долу аз буквално паднах върху кюлета. И има големи, малки, ето има, има две. Малките са нарязани буквално на половина и вътре са, са кухи. Гюлетата ли? Да, защото първоначално като започнат ги произвеждат са били цели. Да. След това са започнали да ги правят кухи, да, за да може да летят по-надалече. Значи тук падам директно върху тях. Директно върху тях падам и стават страшни кадри. Сега ще се опитам да намеря един голям камък и да избия едно, но не знам дали ще мога. Да, но кадрите ги имаме. Намерихме гиолетата, хора! Как бе, как бе, ние сме... Аре, после ще ходим за корабите. Айде, после сме за корабите. И на мене чак ми се прикмурка. Има защо? Това е потално. Отиваме да вземем камерата, дано файловете да са както трябва. Айде! Айде! Уп, уп, уп! Тука само да ви кажа, че ако ви блъснат тия вълни в скалите, сте до там. Никога не правете това! Какво? Да, да я! Хора, току-що Букадинов изкара дръжка от амфора. Поредното съкровище, което намерихме. Дръжка от амфора. Сега ще отидеме да я разгледаме, защото и за мен тук е опасно на тия вълни. Със сигурност не е камък това, обаче от кой век е и от кога датира тая дръжка от амфора. Явно тук мястото си е доста, освен корабокрушенци и бойни кораби, имало нещо още повече. Много интересно. Ей, това ще го оставя в аквариума на Пи и Кока за спомен. Представете ли си? Нещо на 5-6 години да си го държа в аквариума при риб. Антика. Найс. Другия път се гмуркам и аз. Имаме го! Имаме го! Ут! Ут! Намери гиолетата! Намерил е гиолетата! Чайте, че потъна! А, да но изплува! Майко, как го бият вълните! Буквално до вчера бях с 40 градуса температура. Днеска съм с 38 и адреналина направо ми се дигна и ми се и прииска и аз да влезна. Ама ме хвана някаква брутална двойна ангина или някакъв вирус и изпускам това приключение, за съжаление. Поне вие ще го видите от долната гледна точка. Следващия път влизам и аз и отиваме на още по-интересни места. Нямам търпение да излезе и да ни разкаже какво се случва, а след това ще отидеме на едни други кораби, които той твърди, че са с дървен материал и са потънали тук някъде пак в района. Ето го съкровището, което успяхме да намерим. Сега той ще ни разкаже малко повече за тези метални гиолета. Браво! Е, това се казва плячка. Е, така ви удря в скалите и сте до там. Вълната. О, това е уникално, бе, човек. Майко, колко тежи. Тия двете са супер, има и някакво животно на тях. Лудница, лудница. Махам ги преди да сме се пребили тука
и отиваме всичко да ви го покажем на брега. Лудница, хора! Е, това е вече съкровище. Това е уникално. Мисля обаче, че ще трябва да го върнем там, откъдето го е взел. Тук дали живее нещо вътре? 100% си живее трачета вътре в тия гюлета. А те са се сраснали за... Вижте как го е изява водата, а това се е сраснало. Ненормална работа. Викаш късмет голям? Голям късмет, че ги извадихме. Защото всичко е сраснато с дъното, то се вижда. Да. Значи, аз намирам по-едри камъри, почвам да ги блъскам. Да. За да може да ги отлепа. Получи се голям късмет. Значи, абе, история. Голяма емоция. Сериозна вълна. Абе, това е като да фанеш голяма риба. Ами, аз не очаквах, понеже съм ги виждал тия гюлета два пъти. Въобще не вярвах, че някой от тия гюлета ще мога да го извада, защото те се сраснали с дъното. И аз някак да не съм доволен на тази цялата емоция. Хубаво, че Мишо ми даде малко зор, че се надяваше да изкарам. И то пък взето се случи. Всъщност то се вижда. Я ги покажи. То се вижда, те са... Можеш ли да го вдигнеш това? Мога, да. Това е колко баластния колан? По-тежко е. По-тежко ли е? По-тежко е, да. Това е... Към колко килограма? Това е може би около 12. Може би около 12 колана, в момента е някъде към 7. Но емоцията е на макс. Ето още едно, което е изядено половината. Всъщност вътре е камък. Тоест, в началото, когато са започнали да ги правят металните гюлета, са били плътни. После добре, са решили... Добре, коя година са ги почнали да ги... Доколкото знам от някои историци, някъде около 16 век. Тоест, имаме в момента желязо, което се е съхранило... Около 4 века, да. Да. 4 века, 4 века и нещо. Сега не може да се кажа точно коя година е. Защото специално, за мен това е корабокрушение, специално за този потънал кораб. Аз поне не знам да има данни, въпреки че съм говорил с двама историци. А мястото го предразполага тук, като гледам какви вълни има. Ами да, е много приткач. Значи представи си какво се случва с един несъвършен кораб. Тоест, той влиза в приткача, тук най-честия вятър е север-северо-исток. Ако го хване северо-источния вятър, той веднага чупи кормилото. Кормилото е дървено. Най-вероятно и метално да е, пак то влиза в тези скали, чупи се, кораба става неуправлян и се случва това, става корабокрушение. Да. Повечето корабокрушения в Черно море са буквално на брега, както в случая с тия гюлета. Това беше за мен изненада, защото гюлета съм ги виждал, а това е дръжка от амфорка. 100%. 100%, да не ми 1000. Да. Това е дръжка от амфорка, тук точно се залепва и всъщност извитката дори си личи. Тоест, ако си представим мислено, това нещо, да речем, то върви така, значи тази амфора не е била толкова малка. Тя това е била голяма. Амфора, да речем, е около 60-70 см. Да. И това е абсолютно сигурно. Вижда се колко е изядено през вековете. Но в нашето море навсякъде има останки от много история. Нашето море аз не знаех колко много история има, обаче миналото лято правих едни филми и се оказа, че в музея в Каварна има копие на един слитък, който е 67% злато, 37% сребро. Оригиналът, за съжаление, е в Лондон, само че оригиналът е намерен на Калиакра. Така че това е супер показателно. Говорим за 17 век преди новата ера. Представете си за какво става. 17 век преди новата ера. След това, след като правих тия филми, чето книгата на Цончо Родев, той е участвал в първите водолазни гмуркани и изследване на Черно море. Страшно интересна книга. Също аз оттам научих много неща и нашето море ми е все по-интересно. Няма никъде по Черно море, нито едно място няма, където не е имало древни селища, древна култура и останки в морето от всички тия древни култури. Така че се надявам смешно да направим много яки видеа. Аз знам някои места, той има огромно желание да гмуркаме заедно, аз също, и се надявам тия неща да се случат. Положили сме основата, а добре, а според тебе това на колко години? Това нещо за мен е във водата повече от 300 години. 300 години? Повече от 300 години е това нещо за мен във водата. А добре? Даже извадил съм една амфора, която
После върнах в морето, обаче като показах снимки на Наско Рачев, той ми каза 4 век преди новата ера. Само по изработката разбра. Значи, това е Наско Рачев? Наско Рачев е много добър наш историк и непрекъснато пише книги за морето. А той е основател на музея на котвата в Ахтопол. Той е стопанина на това нещо. Наско Рачев е софиянец, обаче живее в Ахтопол, защото обича морето. И той ми е много, много, много голям приятел и изключителен български историк, непрекъснато пише книги и аз ги препоръчвам. А как? Как се задържат в морето и се запазват, защото представи си това, ако е на 4-5 века или това, ако е на 3-4 века, как изглежда толкова запазено, все едно изпуснато преди една година? То е било много по-голямо. Всъщност, виж как го е полирала водата. Да. Значи това е нещо, имало ръбове, може да е била цялата дръжка, може да е стигала до тук, да речем, защото като гледам, ето продължаваме тази парабола, или тази по-скоро, ето ти е дръжката, това е големината на дръжката. Тоест било огромна амфора. То е било амфора, за да се вържа на тази дръжка, значи била 60-70 см. И тази дръжка се е отлепила цялата, вероятно се е щупила после в морето и това е едната част от нея. Така отиваме да търсим 3-4 потънали кораба, които са натоварени с дървен материал. А там също съм чувал, разбира се, че има много керамика, много парчета керамика. Така че отиваме там. Пазим го в тайна, разбира се. Да. Само Мишо ще знае, това е. И вече, ако някой реши да си прави екскурзии, като подпише една клетва на декларация, може да го водим и него на екскурзия. За да види това нещо, защото друго е да го видим на сушата, друго е под водата да го видиш. Друго е, да. Различно е. Според тебе някой намирал ли е злато в Черно море? И чувал ли си митове и легенди? Аз съм чувал и митове и легенди и знам точно кой е намирал злато. Само че ще го пазя в тайна да не му обрям. Това е като и маньярите, това не се говори. Не, това не се говори, но в Черно море има. Ама много злато има в Черно море. Това го гарантирам не на 1000, ами на... Нали знаете кое е най-голямото число? Такова няма. Прието е Google да е най-голямото. Само че Google е едно, става Google е едно. Така че най-голямо число няма, в Черно море има много злато, гарантирам. Значи ние и да намериме злато, няма да ви го покажем. Не. Вика, намерихме гарне с злато, ама показахме... Гарнето! Ама показахме теникията тук. Точно така, да. Шегуваме се, разбира се, в рамките на шегата. А това има ли са историческа стоеност, защото ти познаваш и директорите на исторически музеи? Това може ли да им го занесем? За тях ще представлява ли интерес? Тези гюлета ще представляват интерес, да. Това по-скоро не, защото при тях има много цели амфори. Тоест това може да си го сложа в аквариума да ми остане спомен от клип. Да, съвсем спокойно, да. Това може да си го вземеш в аквариума. Хора, отиваме към следващата точка, потъналия кораб. Останете, защото ще научите много интересни истории и ще ви покажем бивни от мамути. Малко по-късно ще разкажеш за мамутите и за обитателите на Черно море. А, да, окей, добре. Добре. Разкажа много интересно. Яко е! Няма да издаваме всичко от самото начало. Няма. Али ти е едно от ловните местенца тук? Това е едната от явките. Гледай за каква красота става въпрос. А тук, гледай човек, има лежанка. Да бе. Тя верно, че е бая ръждясала от от работа. Его харпуна. Да. Телевизор. Тук е мазо, това е мъжка квартир. Да. Е, някога женска. Две спални. Далечината има един риф. Той е 800 метра от тук. Да. Аз редовно, когато съм тук, плувам до него и обратно. В една много сериозна буря влязох, много яка вълна. Влязох, за да снимя вълните. Това може да го видите в Инстаграм, в Фейсбук, навсякъде може да видите такива мои. Да, е, тук ще оставим долу твоя Инстаграм и Фейсбук. И който се интересува как да те намери, за да ходи да гмурка с тебе, може да те намери в Инстаграм и в Фейсбук. Там отговаряш. Да. Отивам на този риф, за да снимам бурята. Плувам до там, това са 800 метра в посока. Сега не се вижда много, но чак пак, като имам по-голяма вълна, се вижда. Тук има хотел, който е, така като гледаме, 3-4 етажи. На последния етаж, горе на терасата, се събира целият хотел. Някой ме видял с бинокъл. Аз съм, както споменах, вече на 100 метра. И народа, целият хотел се събира горе. И започва да кръщат, че някой има нарифа и че ще се удави. В този момент моя приятел Васко минава долу, който е отговаря за спасителите в цяла България.
минава водил, той казва, Васко, бързо, тук един човек се дави на рифа. Васко, това е Букадинов, въобще ли се занимавайте? Няма кой да го вади. По-скоро некой, ако тръгне да те вади, той ще се удави. Не го мислете, той е отишъл да плува и да снима вълните. Така че това е положението. Мега яко място. Айде да продължаваме към следващия спот ние. Тук търсиме и се надявам да намериме потънали кораби. Потънали кораби с товар дървен материал. И... също съм чувал, че има много керамика. Не знам дали е вярно. Трябва да има някакви прибори, нещо да е имало с тия кораби. Еми, трябва да. Трябва... А тук вече на каква дълбочина ще ги търсим? Тук вече трябва бутилка. Тук трябва бутилка някъде около 8 метра дълбочината. Да, за да можеш да издържиш максимално долу дъното. Да, ми да станат по-готини снимки, аз и на пнея мога ги направя, обаче е по-готино стане с бутилки. Добре, дай да действам. Да. Дай, гмуркай се. Действаме. Това с включването на очилата, много хора си мислят, че е някакъв майтап. Само че то въобще не е майтап, това се прави, за да не се изпотят стъклата отвътре. Не си го прави, не е с маска. Не, да. Това, което направих, работи по-добре от маската. Имаме страшни кадри. Първо, видях, че има много пясък, такъв непланувен. Тоест, мислех, че всичко е скрито покрито. После намерих една града дървена, която предполагам, че оттоварва един от корабите. След това намерих цял един кораб, който е покрит с някакво нещо като зебло и върху него има чували с пясък. Обаче на места това зебло е махнато и супер яко се виждат части от кораба. Тоест отвътре ребрата се виждат, част от дъното, останаха много яки кадри. Много керамика, много керамика. Малко по-насам, една много голяма част към 1,50 м, тя е от едно устройство, което е за навиване на веригата. Това също е от древен кораб. Така че всички тия неща ги имаме снимани. Мисля, че се получи добре.
въздуха ми е почти свършил. Аз това да. Си викам, този човек няма ли да излезе? 20 бара трябва на 50 да изляза по принцип. Аз ги правя тия глупости, но това не е правилно. Значи на 50 бара трябва да се излиза. Това е дет съм излязал на 20 и заобщо не е окей. Okay. А някаква цялостна керамика намери ли не? Цялостна не. Само парчети. Някои по-нови, те са гледжосани, тия по-нови, те са около 150 години и са турски. Иначе намерих много по-стара, но всичко е само парчета. Тоест тук непрекъснато влизат водолази и е пообрано доста сировичкът. Ама съм доволен, особено съм доволен от това на тази част, откритата от кораба. Много ми хареса. И съм сигурен, че с Мишо ще гурнаме някакъв път и ще снимаме доста по-добри неща. Аз съм доволен от това, което видях. Защото тук винаги съм снимал само очертания на кораби и част от товара. Сега обаче един кораб явно може би са смукали пясъка от него, всъщност аз съм почти сигурен. Защото имаше огромни гради, цялата конструкция на кораба, плюс разстраничните ребра, плюс дъното. Долу се виждат дъските как са наредени. Така че съм много доволен. Кратките с този кораб специално са кратки, кадрите искам да кажа. Обаче са готини и са доста показателни. И се надявам други път Мишо да влезе с мен и да изпита тия емоции. Така че съм супер доволен от днешния ден. Черно море. Черно море, някои от вас знаете историята, други не я знаят. Някои знаят, че това е било сладко езеро. И в един момент скалите при Босфора се разкъсват. И Черно море става... Черно море от сладко езеро става в слабо солено море. Това, което е в момента. Тоест, от Средиземно море преливат големи маси, големи водни маси и Черно море в момента е това, което виждаме ние в момента. Да. Колко пъти през вековете и през милионите години се е дигало, нивото е падало, аз не мога да отговоря, теориите са много, само че аз съм виждал фусили, които са, да речем, 10, 12, 15 метра над водата. Това нещо съм го виждал в Филеново. А пък тук съвсем наблизо от място, което сме в момента, съм виждал фусили, и то пак Стоян ми е казвал къде се намират, виждал съм фусили, които са датирани на 100 милиона години. Ама фусили на какво? Фусили от рапани, е такива грамадни, значи представете си в Черно море 50 см рапан. Мидите са ето такива, със сигурност ще ни покажа. Обаче от кой вид? Не знам какъв вид са. А между другото са толкова дебели стените, сега такива миди вече на няма. На мидите? Да. Стига. Мидите са дебели около 12 мм. Рапана също, да не кажа и повече. В момента има рапани в Средиземно море и изобщо в Световния океан, които се наричат чарония вариетата. Те са като клинове, нещо такова. Същите фусили в момента са за място, на което говоря. Те са там. Тоест, а ние може да отидем, ти имаш кадри от там? Имам кадри, имам брутални кадри и мога да звъда и тебе, когато кажеш. Добре. Да. Казват, че тези фусили са на 100 милиона години. Това са чужди думи, не са мои. Обаче... Тоест, те са сладководни... Вероятно са сладководни, но няма как да съм категоричен. Да. Предполага се, че са сладководни. Освен това, се познавам с хора, които са намирали чурупки от костенурки, огромни чурупки, да речем нещо като 1,20-1,40 м. Това обаче в нашото море на дъното. Това обаче се случва, когато има една силна буря и тя дръпна пясъка и се стигне до слоя, който отдолу е глина под пясъка. Под пясъка има слой глина. Или поне в брега е така. Тогава морето си открива своите тайни и ние може да намерим много интересни неща. А тези костенурки пак не се знае дали са от сладководния, соленоводния. Аз знам, че поради липсата на кислород в Черно море, заради това се задържат толкова много тези... Заради това се задържат запазени толкова много обекти, фусили и така нататък. Това вярно ли е? Точно така е, да. Точно така е. Затова Черно море е нещо като съкровищница на Световния океан. Тук са най-запазените кораби, включително дървени. Сериозно? Да, точно така е. Значи, точно поради липсата на кислород, дървените кораби не изгниват, тези, които са на по-голяма дълбочина, където вече няма кислород. Говорим за под 250-300 метра дълбочина, надолу вече всичко е запазено. И затова непрекъснато разни телевизии
там като BBC и разни такива световно известни канали, по-силни, те изпращат непрекъснато тук експедиции, за да снимат точно тия запазени кораби и евентуално други останки в нашето море, защото само тук ги има тия неща. Мен сега наскоро ми се случи в Черно море, мой приятел хвана групер. Да. Почнали са да идват групери или точно, просто си ги има, или са почнали да идват? Не, не. Значи от няколко години много видове на видове от Средиземно море в Черно море. Включително аз за групера разбрах преди може да ги отпобедили по един две. Така че, това глупо въпрос е дали тук ще могат да пораснат така, както да стигат в Средиземно море. Там е друг климата, друг храната, повече технология. Но се радваме, че ги има. Но се радваме, че ги има, да. Те, аз мисля, че до сега съм виждал два вида, ще кача снимки. Разкажи ми малко повече за тия мамути. Ами аз не че знам, кой знае колко има това, което завши го разкажа. И тези бивни от мамут са намерени в Бургаския залив от собственика на магазина Стоян. Така че обещах да ги снимам, ето ги. Това нещо е намерено в Бургаския залив. Добре, аз съм се чудил, защо на Тюленово му викат Тюленово, да не сме имали тюлени преди? Имали сме тюлени и те не са били, не са били кореняци. Да. Тоест, Фердинанд подарява на кралица Мария, подарява два тюлена. Това става в двореца в Балчик. Още когато я е свалял. Е, играч! Ухажвал е, да, играч е ухажвал с тюлени. И аз искам така да ухажвам някоя девойка, обаче няма тюлени, мамка му. Няма тюлени. Да. Нищо го, срачи костенурка. Еми, с плот може сега, какво дойде? Може с змия, да. Не знам, каквото лови. Може с едно попче сега, знае ли човек? Да. Та, в един момент на кралица Мария изстава жал за тия тюлени и тя ги пуска. Тюлените си намират място за живеене около Тюленово. Там е Фрашкано с пещери. Най-голямата пещера, на която казват Тюленовата, и има защо, след малко ще кажа, тя е дълга 107 метра. Аз съм влизал в нея многократно, снимал съм я, снимал съм я до самото дъно. В момента в дъното на тази пещера има само прилепи. Пак е интересно, яко е, даже един път видях един гълъб, снимал съм го. Има много скални гълъби, които са в началото на пещерата и живеят вътре в нея. Обаче, твърди се, че последният тюлен е убит, не по-скоро е намерен. Намерен е някъде между 80-та и 84-та на 20 век. Точно в Тюленовата пещера. Защо е Тюленовата пещера? Аз съм снимал тюлени много пъти. Той Мишо знае. Снимал съм тюлени в Гърция, нощно време съм влизал в пещери. Това се е случило многократно. А специално тази Тюленовата пещера, дъното, по-голямата част е пясък. Ако беше камък, тюлена това нещо не го предпочита. Той иска долу да му е пясък. И ако има накрая пясък, на който да излезе и да почине, още по-добре. Тюленовата пещера е точно такава. Влизаш през един вход, който е почти П-образен, така с три равни страни. И влизаш навътре 107 метра, почти цялото дъно покрито с пясък. Така че това се говори за Тюленовата пещера, това се говори за тюлените. Също така се говори, че рибарите си ги убивали, защото те едат много риба. И аз съм сигурен, че това нещо е така. А те са размножили така ли? Те са били около 60-80. От два са станали между 60-80. И така се говори. Да, това са легенди. Така се говори, да. Сега колко е истина, не знам. Да. Имам познат рибар от Тюленово, който, за съжаление, получи удари малко. Той се поуправи човека, обаче преди да получи удар, аз много контактувах с него, защото той е много готин. Казват му Тодор Осмара, много готин човек. И той ми е разказвал как, като е бил по-млад, са хващали тюлени в мрежите. Не ми е казал, че са ги убивали, да. Обаче ми е разказвал за тия тюлени и аз, даже ако някой ден се качи с Мишо нагоре, може да направим интервю с него, защото той е пич. Не, ако, когато, когато да. Се качи. Да, да. Това беше грешка на езика. Да. Не мога пиемете за шега. Да. Но когато, да, окей, става. Та с Тодор Осмара има какво да говорим. Има и други възрастни рибари на над 70 години. Така че има какво да говорим в района за всички тия преживявания. Добре, значи ние ще получим топлинен удар с твоите истории. На който му е интересно, може да си поръча книгите на Пламен. Ние как ще ги направим? Ще ги качим на сайта. И окей, добре. Да, може да ги поръчате от twitchfishing.com. Ще оставим линкове долу и ние ще ви свържим с Пламен, така че да ви изпрати книгите. Ако не ви отговаря, значи гмурка някъде. Така че... Значи няма да отговарям. Да, така че... Бъдете търпеливи, ще си получите книгите, зависи на къде го е отвял вятъра.
Ще ми оставиш за всеки случай няколко, защото ние гледаме с некоректния и изпращаме веднага на следващия ден. Да, да, да. Ще ми оставиш от книгите ти, така че там вече ти разказваш много интересни истории подробно. Продаваме книги на всякакъв пол. На всякакъв пол. Ми не знам, предимно дами си ги купуваха миналия път от сайт. Ей, нищо не мога да кажа. Нищо... не знам. Аз казвам статистика, статистика. Само те питам, този часовник нещо се различава от останалите часовници, какъв е? Този часовник има много яка история. Обаче не е обикновен часовник. Не, това е, супер, часовник. Това е супер дайверски часовник, супер професионален. И звукахме с мой приятел, няма да казвам кой е, той е страшен пич, спортист и така верен приятел. Обаче той е много способен, обаче много се увлича и при едно гмуркане просто 2 метра преди повърхността той тръгна на обратно, той ще се отдави. Буквално го хванах за бонето, не за косата, тук има боне, нали знаете, на неопрена и го изкарах. И той се оправи сравнително бързо. След повече от година ми се обади една вечер и каза да вкъщи ли си, викам да, той вика се малко ще мина. И ми донес този часовник. Да. И ми каза, ти ми спаси живота, няма нужда от благодарности, няма нужда от излишни приказки, знаеме се. Просто като гмуркаш си с този часовник и си сеща и за това, че аз те уважавам и че те обичам като брат. Това е историята. Когато се гмурка човек, никога не се гмурка сам. Това е първото правило, аз съм го чел, като почнах да гмуркам, да. Изчето форумите, това е първото правило, така, ти го нарушаваш. А много рядко. Много рядко. Не знам, аз кога се те виждал, винаги си сам. А ти иначе не се обличаш. Не си от тия дет, се обличаш. Не. Само по една седмица, нали? Нищо сериозно. Това е опасно, така че винаги, когато правите опити да се гмуркате, важно е да сте с инструктор, да сте добре подготвени, защото има много неща, които дет се вика едно нещо, ако се обърка може да ви се размине, но ако се обърка 2-3 неща наведнъж е фатално. Има такива истории, за съжаление има доста. Има всяка година има такава истории в тези среди. Карпунджийските. Точно така е. И затова примерно, той е моят приятел тогава извади голям късмет. Аз също извадих късмет, че бях с него, защото по някакъв начин съм помогнал и това е готин спомен. Еми добре, така че не забравяйте да се абонирате за канала, да си поръчате книгите, ако ви е станало интересно. И очаквайте следващите ми приключения с Пламен. Следващия път се гмуркам и аз на 100% обещано. Беше ми драго отново да си ми гост, вече не знам за кой път. Ще си направим цяла поредица с теб. Ще стане яко. Ай!